поработихме малко. Смисъл, леко така поработихме и сега сме седнали на маса. Бръснахме катерици и сме седнали да поляме случая. Добре, нека да не изпростяваме толкова рано. Добре, нека да не изпростяваме толкова рано. Какво е това? Що за краварщина? Как сте? Ми добре съм, вие как сте? Искам нещо да ви попитам. Какво? Какъв е вашият пол? Лека вечер и до чуване. Защо не ми се обадиш пак да изкарам още малко парички тази вечер? А сега кой ще ни даде пари? Падам от стола вече. Страхотно! Колко приятно! За жалост такива неща аз не правя. Защото казаха, че много било боляло. Ма вие сигурно знаете. Добър вечер, чувам ви. Много хубаво го снимате. Само за кавали стават май, за нищо друго не стават. Мога ли да си го сложа отзад? Не, чао. Да ти свърша на лопата, Ставай да ми го покажеш да му откъсна аз главичката на тоя. Къде ще го намериш? Кой знае къде е? Ставай, ти казвам! И ви пожелавам лека вечер, поздрави за компанията. Лека вечер, бе, траве, така. Защо не ми се обадиш пак да изкарам още малко парички тази вечер? Къде са парите, бе?